Браво, Любов. Браво, бе. Я. Дай малко финт. Финт. Как се прави? Така, прескачаш. Хайде. Разкача. Давай. Хой. Помахай на камерите. Помахай. Видя ли? Много миличка топчета. Топката е виновна, нали? А? Може да я дигнеш така. Откъде ще мога? Ти удари. Айде, виждам тук топка как мога. Дай. Дръж. Снимай. Мъжът ти. То снима, нали? Да. Как да е така ли? Motherfucker, man! Видиш ли? Ти я смачка, бе. Интересно.